То, реално просто YouTube говори расизъм. В смисъл, че просто казваш N-word-а. А, да, аз дори не го казвам. Е така наташак нещо. Ако стане примерно въпрос за Бахамата, брат, нещо тогава... Motherfucking! Разбираш ли motherfucking, брат? Няма расизъм, но motherfucking. Motherfucking. Че сега, трябва да направим едно... стори на моно. Но... Мале, как ти набих каската, педарас, че нещастно ме ни умря. Така е. Псуе, бе. Като цяло според мен, знаеш кога българи може би ще спрат стриминга, брат? Кво? Ако YouTube забрани да псува. О, пфф. Аз дори няма да се опитвам тога. То няма смисъл, брат. То не, че няма смисъл, брат, ами то просто трябва някакси да изкарваш то тази агресия, брат. То... Е, ти сега. Чай сега. Започваме, заповядайте, се разпукаме на стерео. Много движиш, бе, майка ти тъпа! Сега че лепнем един линк. Are you fucking ready? Е, цък-цък, славаме един арол и се захващаме с сериозните работи. Между другото, поръчих си такова шапка на Гуера вчера. Не, не трябва спай да намира. Ма някакъв, брат, аз наистина не те знам откъде постоянно намираш пари и споръчиш някакви работи. Брат, това не е много пари, 65 лет. Аз толкова нямам в момента. Брат, ти колко пари си мислиш, че има и така карабията, брат? Абе, не те знам, просто постоянно полъпваш някакви работи, брат. Аз дори не го мисля, реално, разбираш? Просто... Да, брат, ама аз съм някакво с 300 кинта в момента, е така, смисъл. Да, бе, ти нямаш нормалните разходи като мене, примерно, ама пак... Не, като, брат, като вземеш 1,5 заплатата, примерно, и като си платиш метките за тока и си напълниш колата, колко пари ти остават, брат? И ай, като си напълниш колата... А, не също, без си пълниш ходилника, колко пари ти остават? Значи... То аз никога не съм получавал 1,500 лева първо. Защото... Говорим хипотетично, ако вземеш пълна заплата, смисъл си башкаш за пълна заплата. И пак зависи от месеца, брат. Значи, чай сега да видим. В най... Говорим за... Ай, средно, не най-лоши месеца, накрая най-много тока, ако си плаща от 250 лева, примерно. Но смятаме 150 лева тия тока, примерно. Не в най-лошия месец, ми по-нормално. Добре. Също сметна. Сега. Каза без да съм спомнил ходилник. Без храна. Храна не смятаме. Единствено само... да, нали, толкова вода, интернет, телефон там, колата си напълниш. Mm-hmm. И това е. Но ставам с 1100 лева. Оставаш с 1100 лева? Да, ако взема 1500. Де факто ти дори като взимаш пълна заплата, пак ще имаш повече пари от мен, защото аз това нещо смисъл, като ми дам тези разходи, аз това ти казвам, да сме без тези разходи, защото нали, аз си плащам храна и всички работи, просто от нали, мен получи и ще открия тока и водата. Аз реално на месец разполагам с около 600 кинта. Около 6 кинта. Те са плюс-минус там малко повече, малко по-малко. Това за харчене ли? Това за харчене? Да, това са за храна. В смисъл, това са ми месечните пари, нали, за които влизам за храна и за си покрия някакви такива работи. Нали, освен това майка ми само не ми плаща да се офежа, защото нали, тя изгови желание, тя да ми плаща да се офежа. Нали, това ти казвам единствено за храната и за тези разходи, които има общи разходи. Еми, чакай, аз значи трябва да сметна още един път с колата тогава. Защото аз я пълня два пъти в месеца. Не знам как се случва, просто се случва. Не, това е така цяло нормално. Той е към 200 кинта, това е по-разно. 260.
Чутай. Непълването на колата ли е? Еми, почти 130 лева е, брат. Едно а, чакай. А, чакай, аз ти говоря, мисля, че на 260 е да се напълниш догоре от новата. А, не, стига, аз нямаше карам. Това е чай, бъркал, подстава, какво стана, брат? Не, нямаше карам кола, брат. Минахи, ма да си правиш с мене. Не, нямаше карам кола като цяло. Ако трябваше да пълня за толкова, брат, се е бал. Че е сега? И сега ти обясна, брат, филма на мен е къп, защото ти много ми стои, как така не работя и имам пари, брат. Значи имам пари, просто аз съм такъв тип човек, че предпочитам от тези 6 лева, да кажем, за 4 лева си купа Nike Tech, и с други 200 лева, брат, да изкарам месец за храна, разбираш ли? Каквото остане, с това ще разполагаш, това ще ядеш. Не, това съм ти казал винаги, че това е въпрос на приоритети. Буквално е въпрос на приоритети. Абе, да бе, той е така, ама аз предпочитам се наям като хората сеща. Ето, тогава не се чудиш, че аз имам пари, не че имам много пари. То, в смисъл, в мен е сигурно за храна, брат. Аз пълня на хладилника 3 или 4 пъти в месеца, защото ям като свиня, брат. Еми аз си хапам нормално, не съм смятал конкретно точно колко пари, но между 200-250 лева може да ми отият за храна на месец и най-такия случай. Брат, всеки път като спълна хладилника горе-долу отият по 100 лева. Ама аз гледам да ям месо постоянно, брат, смисъл аз затова ми отият бая повече пари, защото гледам да не си купувам. Аз дори между другото junk food не си купувам, нали като изключим сега тия схеми сега. Няма значение, ама... Аз си купувам, брат. Аз иначе не си купувам джинк фуд, брат. Не я знам, няма смисъл, не се чувствам добре като го ям, брат. Аз бях така, днес като такива хубави спици направих. Не, бе, аз се чувствам добре като давам пари, брат, за това. За джинк фуда. Аз не се чувствам добре като дам... То по-скоро, аз имах това нещо, ма реално, брат. Имал съм, харесва ми, дал съм ги парите. В смисъл, ще си го изявам с кеп. Не е нещо, което да съжалявам после или да го регретвам, че съм да направил. Не е нещо, което съм си изгубил, нали, просто при приятели. Не, получавам нещо за мен, нещо, което ми е харесало хубаво. Надявам се, че ми пара ще взема чипс. Това нали сега отвече от здравословна гледна точка, това нали искам да спарам килограм и нали това вече е съвсем друго нещо, брат. Ако говорим за пари, и аз много съм спарял, излед от магазина, брат, съм дал 80 лева вътре, свикам само там по-малко, как му е такова, свикам, дея майка, дея къса, сутинка, джия. Пасал майката, влезе и скарчи още 6 лева и така ги дам на касетката с Арабът. Такъв да те пари. Ела, ма! Ей, брат, днеска! Днеска! Чуй, малко. Брат, днеска колко съм се смял на Comedy Club, брат. Говорят за то, къв беше, дето играе Аквамен, Джейсън Мамоа, ли как се казваш то? Да. И питат та Петя, не знам дали я знаеш. Да. Ще отговорят нещо за има ли мъж, който не би върнала, примерно, и тя и покажа Джейсън Мамоа, вика то, сега как да го върне? Вика, добре, ако направи някаква олигофрения, примерно, вика, той какво трябва да направи? Примерно да говори като олигофрен. Не, вика, той е прекалено добър, сега това ще му го простим. Вика, наистина такива чудат се и мисли, брат, и някакво не мога измисли, вика, не, мисля, че наистина няма какво да направи, че да ни му пусна. И то само единия брат, като се обади, вика, а, така ли бе, вика, представи си събличето и казва, мали, каква дуда! Така, добре. Да, вика. Брат, не мога. Това като го чух човек, аз ядох, изплюх си яденето, брат. Почнах да се гърча на стола, вика, мали и кват дуда. Ох, не мога. Ох, чай сега да пусна стима, брат. Днеска между другото ми беше много готин. И мен беше днеска много готин ден, човек направо, че си кам. Даже на стадиона, сега като бях отил да бягам, ми звънаха брат от Фредото на център да му отходят на интервю и директно брат като се накъсах като стоколк направих две обиколки за отрицателно време, брат, после ми беше лошо. Между другото, аз най-вероятно ще дропвам по университет, направо се побърках. Що? Брат, защото аз обествено не хода, защото не ми харесва, изобщо не е това, не е нищо подобно това, което аз искам да знам. От солфежа мога да уча всичко, което ми трябва за музиката. Той университет просто обича там, бе. Той идеята на ритм, майка на къде бяха ще говорили това, просто да взем пари от там. И затова просто решим, вместо да седе в нас,
за постоянно така лично да хода, просто да, да, да го направя, така че да си запазя студентските привилегии, които имаме, да започна пак от този курс, така нататък, някакви цифри, нали, го се порядно реши отново да записвам нещо. Просто да не се налага на хода, в смисъл да не зависи от тези работи. Mm-hmm. Просто почна работа, обаче не са тези клиентите малко събрани. Които сигурно са и малко. Не, ти чай, че нищо говоря, че сега ще влизаме в Евро 2025. Да, като сега ще е курти. Не, то не, всъщност по-скоро... Брат, за нас ще е кофти, брат. Не, изцяло ще е кофти. Това няма никакъв смисъл, брат, да се влиза в Еврото. Не, има. Как да нямаме, брат? Брат, няма никакъв смисъл. Чичо ми, като бяхме си говорили, защото той ми обясни много така... А, много политически, брат. Той човек е много начетен. Ми обясни реално следствията от това какво се случва. И аз не му казах, добре, нещо, защото не сме си говорили с вас така нататък, това е това и това. И той века, това века няма никакво значение. Века, това са някакви неща, които не могат компенсират другите, нали, които губим като за това време. Еми, брат, виж сега, не знам, до сега няма логика всички хубави държави да влизат в Евро. Ма те економиката е много по-добра от нашата. Ама то така се подобря още. Не, в смисъл аз... Не. Аз просто имам мнение, че според мен ще сме по-добре, ама след 2-3 години. Брат, тези 2-3 години, то... Ма то няма смисъл да не сме в Евро, защото така или иначе ние сме в Евро в момента. Low-key. Ако то най-лошото е, защото лева е обвързан за Еврото. И ако стане нещо с Еврото, много повече го лапаме, докато сме в лев, защото сме обвързани за еврото, отколкото ако сме само в евро. То това е най-големия проблем. Да, ама то най-прогнозиращо нещо, което може да случи, да се пребем като Гърция. Не, няма да се пребем като Гърция, брат. Това са много стари работи. Ти знаеш колко мерки са взети за това нещо. Ние сега да говорим, то ще стане така или иначе. Смисъл ти да си против. То не, то те реално 25 години няма да влезем в евро, тогава влизаме в изчакващите да приемем еврозоната. Добре да приемем еврото. Може да, аз слушах нещо от TikTok-а от 2025-та или кой си месец, да, почват да, да, да такова, кажа го. От януаря, не, от януаря или февраля месец бях казали, но и аз питах това дядо ми, той беше казал, че тогава вика влиза в изчакващата листа. В смисъл, тогава един се нареждаме вече на опашката, пише на опашката, да не мога да ме приема да става работа. Колкото по-бързо стане, толкова по-добре, толкова по-бързо мина. Само лошото е, че са примерно хора като Тенчев, няма го усетят. Ама хора като нас даната много ще го усетят и много ще му боли шайбата. Като нас, брат, той има до тогава една година, не се знае какво може да стане. Да, бе, ти си прав, аз просто ти казвам, че в сегашното ни положение ще наболи шайбата. Сега ще положим, а то еврото не влиза сега. Че... Харесва ми това позитивизъм. Ай, пускай това. CSA да се изпържим, чайчето. Да, пускай той ми крашна, брат. Какво се случи, бе, майна? Брат Филип предния, многия ден, нещо. Играх, дали и Алекс, не виждаме там нещо, излизам. И Алекс вика, Филип му крашна. Филип му краща CSA, Филип му краща компа, вика и сега го включват. Филип, между другото, ми праща много изпържени рилове. Да, да, на мен е като цяло. Някой се смея, брат, някой се ми отмъчи. Пълен чикиджия, брат, само това ще кажа. Филип... Нищо подобно не ми праща. Ей, сега ще пратя само един рил, дед ме е пратил. Стой така. Искам просто да виж рила, брат. Чакай. Знаеш какви рилове ми праща, брат? Подобни на такива, които аз ви пращам, само където са... Давай, на мен ми ги праща тия, ама отделно ми праща и... Че да бе? И някакви е такива, брат. Не, мен нещо, което ми праща. И аз напиша, че е чикиджия, брат. Специално е такива газове с кайфаз, брат. В смисъл точно на такъв тип, нали, тела. Е така да е тип, брат, наистина харабиста да има. Ама лошото е, лошото е, че това нещо в момента изглежда много добре в клин, ама иначе е много гадно извън клина, брат. Не, много е добре, брат, да е масивно такова, брат. Брат, има прекалено много целулит, брат. Това няма целулит. Ай на баш, че има! Та не си свалила клина! Брат. Ей, сега ще ме караш брат. Да ядира тази гола, мамичката е да еба. Да, бе, аз това ще направя, брат. Няма. Не. Брат, тези големите нямат. Ай на баш! Оли, намерих, брат! Виж колко гадно изглежда, бе, човек!
Да, също гледам точно това също. Аре, яш ми хуя, бе! Конкретно това да. Конкретно това да. Ама има такива пак са големи, където нямат, брат. Харбийските. Пускай компетка или там, пото е вече това новото. Премиер, бе, бат тебе, не се ли научи? Да, е, премиера. Добе, премиера го знам, това не го знам. Цяло много се напрегнах сега на, то, на това на Udemy, където е този курс, защото, брат, 99,100% от работите, които чух, ги знам до момента. Е, цяло, още, ти просто си гангстер, бе, брат. Да, много секции, където, нали... Е, те в началото почват като на аутисти да обясняват. Ма, да. И вика, взимаш и го поставяш с лево. Да, да, и аз много се напрягам, спокойно. Повечето работи аз ги знам. Видиш тази стрелка, навиваш нотата наляво, като натиснеш левия бутон и го драгнеш наляво. Ама поне американец е, е някакъв инди. Акцента му е много, в смисъл много добре си говори, обаче прави някакви много такива недъгави паузи, където си като чука каква пауза прави, брат. Направо искам да се сбия с него само, защото е недъгъв, брат, не мога да говори като хората, разбираш ли. И да, то, го... брат, му почва, you have to cut it in the half. Ripple, you have to ripple this. И аз почвам вече след втория час, като го слушам много да се пържа, брат. Кое да бано е? Ancient. Да, Ancient е... Брат, много ми се цъка нюк. Писна ми от Том Мираж, между другото. Цяло и аз съм за нюк, нюк мога да се играе, Overpass мога да се играе като цяло. О, добре, значи мога... Не, най-вероятно ще е Мираж, ти ще банат нюк, Vertigo и Inferno. Или по-скоро, даже по-скоро ще банат нюк, Overpass и Vertigo. Когато като всички то умрял Мираж, майна да го тура на майка им. Най-лесен, най-лесен мап е като цяло. Ето, абсолютно. Аз пък искам да банна Мираж. Да го духте, е, Инферното е... Не, брат, Инферното... Нямам... Откакто почна да играя Тол Цес, нямам да спечеля игра на Инферно, брат, направо... И ти реши да си гей и да не пробваш да спечелиш една игра. Я, абсолютно. На Мираж поне ги разбирам, кое къде ще ми излезне, как ще пикне това Инферно. Наркос, между другото... сега като отим на село, след тренировка ще покажа правилни дишания, брат, много помагат. Не, ама между другото, да, за DMT са уш, ама като ги пробвам и просто буквално ма запрезареждат с енергия, брат, все едно не съм тренирал, разбираш ли? Дали? Да, да, много е странно, брат. И то пича обясняваше, че тия дишания, брат, са ги ползвали някакви древни тибетски учения. А, на... тия дишания ги знам. Тия дишания ги знам. Много проблеми правят после. Да, да, да. Какви проблеми, брат? Да, брат, ми брат, много цъкът. Да, да, да. Да, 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 и аз съм пробвал, да. Да, да, да. Не, май там справя, нищо не съм пробвал. Ама цяло, брат, заеби ги тия дишния, аз мога да карам нищо друго. Ей, гангстърс. Ей, йо, what up? Ей, йо, what up? То само да не вземе кае нещо енвордско. Ето, че ме кофти. То аз не знам дали са бори, ако някой в някоя игра го е казвал, я знам. Шръш, like a real man. Айде, влизаме. Плантен, плантен! Where are you guys? Е, то как ма хитна! Чай се намаля малко сензитивито, е, и от ти спална, от си ти спална идват. 1738. Примерно. Това кичен. Брат, това ако не е българин, не знам. Кичен, кичен ту. Как? Спокоя, брат. Майка ти ще еба. Ей, опитах.
Това е само набил 65. Bombo has been defused. Наркос. Буда фидилос, буда фидилос. О, тоя грък ме. Кога да цикаме? Нямам идея като цел. Оооо, ще съм мъж. Галабарка. Гостя с някакъв. Няма да, духът ни се науча, няма да спра да ги играе. Да го духа Безус. А, защо Безус? Човек не ме е научил да игра снайпери като малък. Ай, този ме хитна. Е, лабе! Ей, как ме флешнаха. Ми лоу HP, между другото там има един със снайпер, ей, ей, ай. Ей, убиха ма с граната, край брат, аз спирам да игра снайпери. Идвам на терен следващия рунд. Идваш на терен ли? На терен идвам, брат. Така на терен, на собствения или на чуждия? На чуждия как? Нали трябва ги ебем? Motherfucking. Fucking. Аз как имам толкова пари, бе? Предния път тренирата си харча, бе. Няма! Аз обичам да харча. Като не мога общинския живот в играта ще. Брат, тук трябва да... Не си такова някакво потрясна дефицит, да може да... Наркос, економията е майка на мизерията. Гледай сега. Да, ама тука... Гледай! Чакай, бе! Аз ти съм пуснал да се гледа играта, бе. Опа! Айде, някой го палнаха. Ей, тия гранати, вашите мами! Маква е? Е, дибомб! Чакай, не ходи така. Аз... Море, над тебе. Хода като право перце, бе. Абе, брат, аз съм много зле. Брат, аз няма да игра... Брат, аз няма да игра повече CS. Това не знам как се случи. Не, не спреси, някакво ти е добре, брат. Той случва се. Да, но не, аз какъв, мам, не ти бомбата. Ами си, подарък е... Брат, пак ще играят. Гляй какво прави, гляй какво прави. Знаем как върта бомбата е. Бодиблокове, модиблокове, това му, а? А-хе-хе! Няма! Спирам да игра! Чай бе, той стрима изобщо върви ли на CS, бе? Аз хубаво си цъкам. Green, come, green. No, come. Е, върви бе. Някак си вървим. Чай, гледаме нашия наркос. Печо полицая. Сега кого ще пушваш за професионален играч, бе? Мак, ще ти пръста копите! Айди. Айди. Плясни. Това беше наркос. Niggas out there making that dollar. Boom boom. Perku sets. One middle AVP. One middle AVP, разбрали? Be careful. Bro, cover me. Наркос за тебе. Ако беше за тебе, какво правим? Брат, толкова сме, аз се изплаша, да трябва да е стената, бе. Айде, кемпи просто. Да, тихо, тихо. Няма никакво. Ще успеем, е? Не, няма.
Напил съм от 96. Майка ти тъпа. Хей, фърп. Майка ти тъпа. Оф, наркос, кой игра на маняка? Ака. А така, ака е. Че акъм. AK-47 is a tool. Let's go, big game. When you play CSGO. But you don't see me. Майч! Брат, падаш ли? Пада, бе. Мита, бе, one short. Брат, ти ще мина през огъня. И ще им покажа кой съм. Яла, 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 не е занимай. Не се зали бен там. Как ми влиза на картуната, брат? Мислиш, че ще го убия. То на каква глава ми влезна? За тебе бях. Марко, що не играем полезни игри, не? Брат, дай да играем нещо по-така. Ми... Че го измисля, само да не... CS лига. Behind me. Доброто е. Отсева. Маняка е маняка. Маняка е маняка. Къде Наси свеш, бе? Наси свеш, ето го Наси свеш. Ей, Наси. Петьо. Брат, вече, докато цъкаме цей, ще ти към Петьо. Брат, аз не сега хесен Петьо с 8. Добре, значи, ще ти към Петьо, брат. Освен навънка. Ай, Рел, ако станеш Петьо, вече е предснително, брат. Чипка, чипка, чипка. Ти ще си първи, жертвеника. Ето, това е флашки, дико е, мико е. Нарко се влиза на Спарта, брат. Малей гранатите. Аа! Брат, мен се му изпукват. Не, не ми се играе тази играч. Да, на сайт, на сайт. Ще лефт на брат, няма един кил, аз не ставам за CS. Пускам се в Саут Парка и се е бал само в газа. Малей сайт. Не, брото не се чувствам добре. То, що си е сложил музика сега, иска да ма копирайт на. Той маняка 100% сега казал, да, слава музика, сега ще игра, самите деца стрима, брат. Не, сега ще кажа, сега си 100% някой ще стрима на CS, брат, някак, сега ще му иба маняката. Не знам, предмо никой не знае, че някой стрима на CS. Аз ще хова за тебе, брат, ти си му мастър. Ти си човека за 100 човека, брат. Петю. Петю да генгста по полицая. Някой ще се покаже ли? Топ. Yeah! Брат, аз. Как ми влиза на кратуна, брат. Не искам да минавам от тук. Това е ясно, брат. Над тебе, над тебе. Да. Те буквално над тебе, просто не е. Да, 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 е тук е. One shot. То да беше лан. Брат, плащат. Брат, аз си късам от там. Над тебе, над тебе, брат. Я ще ми курам, педераси! Аре, плантни е, педерас, плантни е! Маняка ма една. Аз е тука заставам калитарската, брат. Ще дойде от такова CTM. CTM. Брат, той... Не искам да игра! Ей, сега ще изтрия на стрим! Дай я игра, брат! Разбираш ли, бе? На стрим, брат! Изтривам я, няма да занимавам повече тази игра.
Давай сарендър! Няма ли сарендър? Какво? Сарендър! Не мога! Дори не мога да се предам, майма! И това е! Се позволява врат, какво му се... Паш игра, галабарка! И ще гръмна! Виж как смятам гранатката, брат, гледаш ли? Мразя тази игра! Не ми харесва! Паднеш първи, брат, обещавам ти. То, не знам, оцелих ли го, не го ли оцелих, ама... Ще го заболи, ако го оцеля. Ай, излез, бе! Те направо напълниха с гранати, маняка. Те го убиха. Плачнат съм, бе, брат. Да, бе, аз ли останах само, бе? Айде! Дори аз се опитвам. Не мога. Добре, като носкоп на представя, да се скетча, брат. Да, аз ти казвам, брат. Курса... Той прикали, брат. Курса тъпа игра, брат. О, брат, щом ще е така, аз получвам игра, но ти само гледай по сал топа. Не, сега отивам... Брат, не, ей, това е, сега пускам куката мод. Ай, долу баревките. Да ги цъкаме. Прой се да удариш флаша с голака след като го фърлиш. Аре, бе, бокла ти е. Кой е следващия? Кой е следващия? Ей, хомосексуалисти в униформи! Къде си тия, бе? Те изчезнаха, бе. Ай, плантвай пък ти ясно. Кавър ми, кавър ми! Кавървам та, бе! Къде е, бе? Дай му скочи, му, бе. Кой е пърхим? Хе-хе! Разбира се с хедшота, бе! Всички ти хедшотва, бе. Майка ни ще е, бе. Мале, но... Ей, ще ма изгонат съседите. От у нас. Ама да фака, шърт! Всеки който игра, е, гледай като ли, са лигаем печели мрундове. Всеки който играе CS е Small Dick Energy, брат. Пак ти компресара само, защото не мога да играе. Small Dick Energy, брат. Ма ти така вече получаваш Dick Energy от момчета ли, брат, как така? Чакайте. Още нещо ми трябва, баба спаса, брат. Моля, вземи... Бря, ще го взема тогава, ай би си ме... Сега, продължаваме. Минаваме през мид. Влизаме на гръм. Убиваме ги. Къде сте? Къде следващия? Не, той пък от другата страна, верно, че и там имаш. Не, не, не. Аз си обичам... Синглплеер игричките, брати, това е. Обичам да съм сингъл, отдаваме се. Майка му, де, аз това съм окарал толкова крушчуми, че той те не е виждал толкова, брат, сигурен съм. Оринча, влашен. Това беше добър компот. Let's go, let's go, plant. Ба! Браво! Наркоса да MVP. Аз... Не, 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 дай ми акав, дай ми майк. Добре ще игра, то се е писано. Сега жимба майката. Ей сега, ей сега, гледай само. Гледай. Отивам да отварям го. Вие прекалихте. То това е така, дори не беше нарочно, е така. Фуляпе, но, но. Фуляпе, брат. Но, я си но, но, ту. Фули АВП! Аз си отивам при наркоса да не е само. Не го накрив да фейн. Горе.
Насраха. Не, не се насраха. Уцели го. Къде е? Носа. Да, видях го. Аз знам, че съм го уцелил, майка му ще ебам. Ба, можеш. Сей, кое мога, бе, брат? Как да тъс... Браво! Револваш. Хвърли граната и бягай. Още някой скочи ли? Жилто, брат, бърха се за нещо да скачам. Да стрелям. Той те сега връстави. Брат, хвърлим граната. Абе, ай съм ви бал, майката, е! Да, виж бомбата! Че прекали, брат, смисъл. Ама, мено ма изкъм, е така падат един по един, брат, като кегли. Аз съм създаден за снайпер, това разбрах. Брат, че ми се разсреш, ако ти пръсна кофта и се. Да, бе, бе. Ай, бъди мъж, бе, аре, бе, какво се обърна, бе? Аре, бе. Няма, защото съм гледал, няма. Насрах. Дошъл ми на война, не мога би... Дошъл ми на война, не мога би... Аз съм дошъл трепа нашите от теб. А трябва. Не, бе, брат! А, върми, ааа. Ай, толкова го! Абе, то как се му се разминава на коса, ме? Лент, лент. А, момчета, много са, бе. Майк, лент. Не, тъмън да се покажа. Не, аз тъмън да слушам на тебе. А, много опасна игра, ми жутко да смолкваш. Бомбата, защото някакъв път забраш къде и не мога да убиеш, трябва ниджи да филва. Плейтайм, плейтайм. Давай, няма тайма, момчето е спартанец, бе, Ахил от Троя. Той ги умеем, брат, той ги умеем. Ахил от Троя, имам 2 кила, бе, брат. Айде! Маняка, маняшки, брат, тая игра е взима, между другото, аз съм сигурен. И аз така. Само като се видя 100 патлаки, ми умира надеждата. Направо не чекавам. Успъто, успъто сега между другото, виж колко глави ще набия, брат, успъто, гарантирам. 5-2 хиляди, брат. 5-2 хиляди, брат, пазва чикато, да я знам, компютър от 2-1. Между другото. Бащата, знаеш какво пише в чата, бе, знаеш какво пише батицо. Айде бе, слабаци, ей, къде е казармата? Маняка, брат. Дема, такова е, оп, смолкват. Тате, сега ще покажа къде е казармата. Аз първи падам. Добре, наркоса падна вече. Ай да ви бапутката майчина чай малко назад да дам. Наркос, къде умря ти като куче, бе, брат? Брат, малко напред. Да, бе, аз не мога са ви... Чай, къде излизнах, бе, брат? Аз не мога са ви, да, бе. Чакай, не, това е за снимка. Тенчев ще се изкефи на тоя чат, между другото. Опа! Найс. О, това руго взиме. Тво става, тате? Става ли? Найс. Вземи макаровия! Тате, то... То в тази игра няма Макаров. Има... Ей, това мяса леко на Макаров. Ай, ще го взема него. Ще вземи яйца. Вземи Макаров, я вика. Има Глок. Ама той е при другите. Те сега няма дот на ато, само гледай. Да. И то ще е добре да глипят на ато, защото ние сме се изсипали тук на ато.
На мида. Кът гледам има хора. А, изсипаха са на ето, супер. Ей, те как ръшват. Е, бил майката, майна. Аз не мога излезна, бе. Ей, тази тъпа игра, бе, майна. Ей, това е. Добре, това е най-готи, я скрив за сега. Мачива. На стерео сме. Пусни му стрима и той да гледа, бе, дали е лош. Да го накажеш малко. Кой сме? Бащата. Вид, питам го какво прави, той пише на болница, съм пазил един лош. Провалане е опция, винаги точен. Една с оптика, да? Тук има, горе има. Ааа, много хубаво го запалих! Аз ги чувам. Мале, много хубаво го запалих, човек. Чувам го как са бие с битки. Митър, митър, виж къде ти пинна цял. Къде ми пинна? Точно до тебе. Е, чакай, че той другия ма почна. Къде е, къде е? Ми горе е на това, не знам как се казва дори. Палас. Палас, добре. На Палас! Ай, не бе, аз се плащах. Наркоса умря, другия умря, ние си умряхме. Whole lot of gang shit! Добре. Да, да, късмет. Ей, що направо ги изчука, бе? Той е броския, но той няма дефюз. You don't have time, just save. Той няма време да сейф. Чао. Айде. Чай, да е спрата музичка, че е... I am the one. Брат, нямам пари. Ма съм мъж. Това барка ли си? Не. Нямах пари за нея, иначе щях. Специално Фамаса е добро лежа. Нямах пари за него. Дали, имах пари само за една помпа, едната и това. Лошо, това така. Извършват някакви скина да намери. Тука има. Има. Чувам го. Как ми налепи така глава, брат? Аре, изяде ми кура. Взем оръжието. Взимай долу на рампа и натам. Не, също сможе да взема там. Да, те се намидам. Ето му колектор ще върна. Ей, те двама изгледах. Майка му да еба! Няма да игра повече тази игра. Не, много съм направил. Пържа се много мъжката. Това ще игра снайпер. Кът мъж. Отивам на мида. Кът мъж. Това снайпер, брат, ти пожелавам успех. Брат, това е галабарката. Тя... Ти мога ги погалеш, брат и... За тия пари толкова, бе. Щата, не знам дали още гледаш, забравих ти какво ще правим. Сега с Наркоса ще ходим на село. Ще ставаме рано сутрин да тичаме и да се бием с битки. С ръкаици. Ех, гледай го сега тия какво направиха. Ей, тия смокове, бе! Мраза гранатите в тази игра. Не, не знам. Аз съм на мит. На АТО ли са? Нямам идея, аз не съм там. Да, на АТО са. Как ми взе кила Бокук? А! Убих го при смок! Как така? Браво е, браво е. Викам, чай ще пробвам.
Някога няма ли така... О, ето го акато. А някой дефюзва ли? Не, добре. Не, бе, брат, остали сме бомбата. Брат, няма се очудиха цял. Оле, аз как го убих. Майко... Аз съм бахти букулка. Нищо няма да правиш, брат, нищо няма да правиш. Аре, яш ми хуя, бе. Но ми да направи ли нещо? И то там нямаш никой, какво да направя там? Ей, не знам, брат, можеш да убиеш някой. Ей, той бриса върната. Кога да убия, бе? Да цепа въздуха с патрон ли, мене, бах ти... Аз съм пълен болен. Ей, тук долу има, не знам къде е, какво е това. Те са навсякъде. Ме ма страх да излезна тук. Е, аз така го фърлих този мул. Абе, аз съм най-лошия играч на тази игра. The Wonder има още един. Смисли, че му нали пиздава, не съм. Ма, жив и здрав е, какво става, бе, маняк. Поне опитах. А, той е бил и зад мене и пред мене. Те щяха ми правят масова негърска оргия, майна. Не, бе, брат, не споменай нищо. Няма нищо. Той бащата само гледа. Мол сапорт в живота. Брат, си нацепали каска, бе. Някой ден по интервютата ще ме питат. Нацепи ме, бе, набий ми го. Ще ме питат, какво беше да започнеш. Само бащата ми гледаше стримовете, много беше трудно. Но... не успях. Абе, прикалих ти, бе! Убих един. Браво. Най-накрая. Цяла бомбата е там. Плей фор да бомб. Бомб е хир. Ми за тебе, за тебе, за тебе, за тебе, за тебе. Май долу. Да, браво. Ух, това ма стресно. Гледай, Радка, гледай долу, аз ще гледам палас. Ти не май за тебе. Не да има един. Не да има един. Оп, рампа. Долу, долу. Не, не го пипай, не го пипай. Абе, не го пипай, айде. Той е само така. Май ще е по-умно да влезна вътре. Не, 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 не. При тебе ли? Не, не, не. Той като цял, защото отвътре... Ай, не знам, също прави, когато скаш. Ето го тук долу е, долу е, тук долу е. А така, влез вътре и само чакай, чакай, чакай. Давай, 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 за поко. Даже знаеш какво, запали го, имаш такова, запали бомбата. Нопит, нопит, нопит. А така. Няма време, няма време, няма време. Бъдни се оттам, сейф е. Едам да еднаш. Браво. Аре! MC Говнио! Most Illuminations! Аз съм Иллюминат, брат! Аре! Чукам бебета, брат. Рано ли е добре тези въпреда? Те български не разбирате, бе. Не само за това, брат. Аз... Да, бек ще по принцип. Здравословна гледна точка. Да, прав си, а? Няма нищо. На бето ли са? Да, всички са на бето. О, не, тя бомбата е на мида. Чакай, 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 внимай, как питаш. Само ми каза, внимай и умрях. Бомби смит, бомби смит.
не трябваше да пикам, но няма нищо. То, бавен ли е, брат? То, къде са спауна там майна деба и изрода? Езе, пезе, лемонс. Паника. Пълним багажника. С прекрасна ботаника. Сайдкик, хуй, динамика. Те пак са на Б. Не са на Б, преди път не бяха на дом. Добре, на мид. Да, на мид има като сега. Един мина и тук отдолу. Другия ми на биковта и аз не знам откъде е. Моби. Мебелен завод напредък. Найс, найс. Чукам бебета. Вилър в чата. Тома ляк. Здравей. Едно към бър сенджер. Как му бъгва микрофона. Курам видим, ме? Ай! Кучор кик. Няма игранатки, това е много по майка на себе. Но тук нямаш дефюз кидо е. Нях пари, брат. Харам са просто сейф, бе! Мъж! Айде, матчпоинт се бътна. Печелен, брат. Дигам нож. Гюле, гюле, айде. Ей, мърдор. Ломи на бих каска, бе! Сбиваме ли са? Че ги сбием ли? Майка ти ще еба! Бро, come 1v1, а батерия лайф! In front of my house! Майка ти ще еба! Какво сейф, бе? Дай да им влизаме с нож, бе. На тебе, бе, какво е някакса на бъкса. Много си крихна тази стоба, да знаеш. Колко му набиха е? Как да вида, бе? Секунда. Майка му ще еба. Не, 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 тази игра много ме напряга, брат. Ме напрягат хората, брат, ти от ли си? Курза, тази тъпа игра. Буде, каме яма на кои мнаведе си се? Буде, нахуй, махуй. Умри в пликче. Брат, много искам приятки да мога да се телепортирам.
Ясно цяло, ясно го искам, брат. Кикем, кикем, кикем! Блин! Блин, фак кирмам, бре, фак кирмам, фак кирмам. Да, трай, трай. Май някак ще чука майките, брат, разбира ли? Да се опитам, бе, да се опитам. О, кеш, ма ще пръдна. Вика, сейф ми, вика, те остават 2 секунди, аз съм на 2 кръв, вика, сейф, майка ти ще еба тъпа. Сейф, бе, сейф. Какво ми даде? Weekly care package. Да, влизаш в стора и го си избираш кацелата. Това е хубавото вещ, че може да си избираш, какво си вземеш. Ми то нищо не дава вера, не. Не ме взимаш без пари, бе, това дете ти отгоре. Ама... Да бе, да имаш бе. Имаш четири айтеми, избираш две от тях. Чакай малко, чета на беля. А беля останаваш те. Избих си бутоните на бюрото без да искам. Бутоните на бюрото? Нали електрическо? А. Чай бе, сега ще станат ли ги прибах. Четай бе. Добре, всичко е точно. Сега какво мога да си избирам? Два. Кое е по-скъпо? Дай ги чекна, не мога да ги чекна. Брат, ако имаш скинни кутия, вземи скинни кутията. Добре, имам кутия. Не взимай графитите. О, златен Пепе Бисон. Чай да го бива. Ао, голяма циганика. Мак, какъв цвят е това? Синьо, зелено, червено, не зелено, ми синьо. Синьо. Дали, бе? Ама светло синьо или тъмно синьо? Майчино синьо. Не, бе, брат. Де да знам, виж го. Къде ли го дигам? На стрима. Трябва да отваря. Не, ще сега в тъмно. Не, че игра Бисон. Не, бе, не синьо. Някакви сиви са. Не знам. Май. Не, че това може да е скъпо, бе. Добре, вземе го. Я чекни го в маркетплейса. Я ви. Ами къв тоя бизон да те отвори, ще те е. А да, вземи бизона, точно така, вземи бизона. Да бе, спокойно той е назад стрима. А. Чекни го в това, бе, в... The inventory is not available at this time. Please try again later. Ма не ми казвай какво не е available. Дай ми да си видя бизона колко пари струва, защото ще избия някой. Гледай сега. И се е 2 цента, като цяло. Добре, бе. Добре, да. Брат, аз много се изкушавам да отворя кутията. Не, не, няма смисъл, брат. Я имам кутията. Ши, кутията е тя дисе... Деле. Колко е кутията? 93. Деле, браво. Те като цяло между другото дигнах кутията, виж. Малко парички да захлебим. Че... Чакай да сега колко пари мога направя. Оттъпите кутини. Че, че аз имам скинове и не съм си ги слагал, брат. Оле, аз имам много готин USP скинове, брат. Флашбак. Водка пива, водка пива. Сега какво вид, какво искаш да играем сега? Нямам идея, брат.
А за какво имам някакви скинове деца, мог ябнато фейворито е майна. Не мога да си използвам скина, бе, ей, мълници. Някой не иска ли да умре, а? Ще правя лодалта ли, бе? Това реално се дърна, когато излизам на... Путия в играта, реално. Да, ама им като до сега не ми излизаш тя. Да, защото не си я сложил по лодалта ми. Ме, аз не съм я слагал, тя като цъкнах лодал да си беше тук, пък в играта не е. Е, ще тя пак ми излиза, че не е... А не, сега вече излиза, че я поедна, са добре. Явно нещо се е прецакало. Добре, чай това го продам. Или да го пазя тоя бизон, а? Много е азиски като цяло. Много е азиски, викам. Брат, крещи азис. Чай сега. Кучията. Сера. I want to sell it. You receive. Buyer pays. I want to receive 90 cents. А не, чакай. Да му се продаде веднага. Айде, това ще го продам. Да изкараме някакви кинти. То 5-7 той струва по-малко от... Мале, тия моите скинове колко малко струват. Едно време струваха повече, бе. Само базилиска е скъпто е 8 евро. Взема го продам. Не знам, аз чуя дали да ни го продам тоя базилиск. CS ми цъкам, взема да си купа някоя игра. Примерно. Макар че това е най-готиният скин на МК-то според мене. Много ма кефи. Ти виждал ли си го? Не, че сега го чекна. М4А1С базилиск. Какъв гравиран е, брат. Ю, вот ли си? Кво? Брат, това е супер бейсик скин. Еме, много ма кефи е, брат. Кого интересува дали е бейсик, брат? Не, бе, смисъл, че то мяза на обикновената енка, брат. Да, ма е гравирано, брат. Смисъл, изглежда яко. Не знам, не помогу, да скрезвам по-сигнати. Все е в газо. Колко му му програм шатва? Щастро! Остана. Брат, някакъв е продал тая емка на 14 март за 35 евро. Дали? Бах му малата.
Нешко. Пускам я. €17, ако някога купи, купи. А тя колко върви в момента? 8. И ти я пуска 17 лева? Да, бе. Мъжко? Брат, ма някак ще ме успява да я продаде за 35, ако някой бълък да види. Да, кацявайте си прав. В смисъл, мога просто някакъв бълък да не види други ти да види тая да я купи. В смисъл. Че е да конфирмна. Така... Де влизат някакви хора на стрима, за 2 секунди излизат да дърпят тези нещастници. Кажи, какво ти се играваш от тея? Ми не знам, че я видя какво имам. Аз не знам какви игри имам тук. Да лехна от тази игра. Теба играта, де. Аз мислих да цъкам Саут Парк, ма ти си тук. Какво можем да цъкаме двамата? Чай просто отворим контрол панелката. И да видим какво имаме, защото... Така... CS... Лига... Хардстоун... PUBG... Рейнбол. Ти на Рейнбол ще изкефш, ма тия нямаш да ева. О! Няма да се изкефа, брат, прекалено бабна играта. А, може и да е бърза, ти зависи какви герои играеш. Не, това където съм гледал цял, брат, ти трябва да седиш да плантваш там, да седиш да чакаш те много. Да, я знам, мен лично ми е по-интересно от CS. Не, аз не съм получил динамиката, аз съм един с което трябва да правиш да стреляш и да ги пребърнеш. Аз това като цяло харесвам много калбичко. На малкия мап. То аз нямам игри, брат. То не е нужно да играем игра, където имаме свободна спалина. Ми хубаво, кажи нещо. Да цъкнем. Нямам идея, брат, аз това се гледам в момента. Олело, ти това си имам ръстъм, той не беше там. На, брат, ръст. Не мога да подкарам. С този стрим. А ти верно, да. Всичко му отскаме, въпросът е, че стрима ограничава. Стрима бая ограничава. Нямам никаква идея какво му отскаме като цяло. Никаква идея. Добре, разбери си, ти има някакви игри, където ти може да тя знаеш, че съм научил пиорите по че... Проминанс покер, че брат. Това е първото, дето ми излезна. Че, а вие, какво друго има? На... Мър... Мър... Ла... Ох, той бащата е писал още един коментар, ама... Не е излезнал, не знам за кого от YouTube ми излизат всичките в чата. Добре, че не е истинска битка, живи умрели сте. Не мога да е. Пълен хейтър. Я видим сега. Щях ти кажа, искаш да пробваме World of Tanks, ама тя, докато се изтегли... Вземи, я стане утре.
Ма, буквално няма какво тук, май. Много лошо! Не, знаеш какво, освен? Искаш ли? Да... Таком... Ще изцъкам малко един час South Park. И после ще прострима и мога гледаме нещо, примерно. Майдак. А, така, като мъж. Фаща, чук, топчук, малуди. Good movie to watch. Какво става сега? Днеска ще цъкаме ли? Ще се пусне ли тази South Park игричка или няма да се пусня? За тебе бях пълен манав. Сега. Windows Security. Аз тебе ни то ли изключих, бе, майка ти шеба. Сега. Сега ще си пуснеш ли или ти фана? Кай ми, че сега не трябва да го правя много. Чай, това го запаметим да е вековно. Батичо на стрим. Гангстерско. Между страница с 460 000 фолуера се продават моите за 200 долари. Мяко. Какво да направим? По принцип е инвестиция. Да, брат, ма аз нямам 2 лева, се усмихнем. И тя зависи с какви фолуери. Смисъл? Български, английски. Мен английски не ми трябва. World Wide. Е, значи не ми трябва. Ето, не трябва да си развиваш, трябва да такова правиш пари от мене просто. Ти що не я купиш? Чуд, не знам, не знам как да го направя това. Наистина не знам. Много се ядосвам в момента. Сега, това трябва да го правим наново. Добре, ще отнеме малко време. Да пуснем South Park-а. Само малко време ще ми трябва и пускам South Park. Пускаш South Park ли, брат ли? Пускам South в парка, брат. South Park, брат ли? Братленка. Мустанго Кун. Мустанго Кун, вика. Мустанго Кун. Нисан! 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 Че е сега кюбит? Ох!
Гледал ли си Dragon Ball Z, бе? Не. Има ли си някакви отзиви за това, бе? Всички са го гледали като малки, да я знам. Цяло, щом толкова много хора го знаят и го гледат, значи сигурно е хубаво. Ти вече почна да даваш шанс. Не, защото това го бях чувал много трябва да го гледам, а той е толкова тъп в началото, че той просто не е реално. То бая анимето са много тъпи в началото като цяло. Това в началото почва в тот реално, това се дан 80-та година, брат. Да, бе, ти. Не, не, 80 и коя е, това много е странно такова. Много е чикиджийско също аниме, брат, направо е ужас. Брат, си бяхме само първи епизод, той е някакво малко лапе, брат, той е Гоку, нали, той е главния. Някакво мич, където му търси тази дракова топка, където той има. Намира и тя вика, ще взема топката и ще дам да погледнеш малко под колата ми, нещо такова, майк, че еба. Спря ли го като го чува? Направо, това не искам да го гледам, аз чува дали се служава. Брат, гледай Баки. Баки е само трени файт. Чу ли е бастун? Да, е чува. Пусна басрито. Цял басрито е бая бада с аниме. Той горкия се е писал ботрани. Но да играй, майка му. След 10 минути ще цъкаме само това, майка му да има. Чак се дресим. Мален днеска наистина беше много добре, майна. Станах сутринта, почетох книжка. Оттам изчистих целия апартамент. Излезах навънка. Направих много мазен секс тренировка. Get outside again. И направо ти кажам. Бог ми. Стана ми яко. То от сторитата сигурно се личи като цяло. Много я харесвам тази игра, но много ми хареса как ма пържи човек. Направо уникално е. Те, той е горкия. Не, нямам интерес да бъда на ръп. Че изгарям. Знаеш това така е, че те няма, няма те и това е, знаеш, че ако пееш някоя песен много добре в YouTube, пак модата копирайт страйкнат. Outside again. Ой, сяш дома, брат, той е, виж се, сяш дома. Да. Нема никой в чата, с който да си лафя. И много се пържа. Кой стримва, че никой не идва, майка ви шева? Кой е този? Ей, това е. Ти е нашата печели корот, браво е. Това е тебета, няма те печелят. Ей, това е. Аз съм погледал, да? Нарко са на схеми пак, бе. В днешната епизод на схема откраднах детенце.
Broken Simmons има YouTube канал ли, ама е? Давай Behind the Free Crack Map. Той не го знаех. What the fuck, той има по-малко събуда от мене ли? Как така е? Маняк. Я го много хвърт, не много хвърт, ски пътава. Behind the Free. Брат, то в България нищо не се кефат, освен на проститутите, буквално. Не се ебавам, брат. Трудно е тук, трудно е. Яба, ква дуда. Брат, искам това го кажеш на някоя момиче. Защо? Ще не се окажеш ти всъщност. Абе, да става гавра, бе, брат! Е, да, преси гаврата ти, бе, брат, що аз? Е, за да мога после ще смеем заедно. Е, давай, кажи го ти, после ще смеем заедно. Е, хубаво да и ти също и така, ще се смеем двойно заедно, слеш се. Бе, по-забавно, бе, кай си, бе, брат, кай си, бе. Що си такъв, бе? Брат, за какво трябва да се излагам, бе, брат? Не знам какво да ти забавна, бе, брат. Ама то не е нужно само да се излагаш, да ти е забавно, бе, чуват се. Трябва да става гавра, бе. Не разбираш ли, бе? Нека, бе, ама тази гавра да не е с мене. Е, тя не е с тебе, брат. Виж, понята е срам, не се излагаш. Брат, това му ръце пихкахте с шипаната помпа. Ако оцелей, ако загубим рунда, Дейм, Даниел. Братко, видим Динко някъде, трябва да го изгърбим. Но да, бе, да. Ма трябва да е с чантичка, брат. We are almost there, guys. Е, какво ти ставаш? Ще не мога да играеш сега. Кво? Ще не мога да играеш сега. Ще тегна на ново. Нищо не ще я се пуска. Важното е да има буракай, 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 буракай. Тресна порсук. Абе, няма да се играе нищо днеска, бе, ядоска са. Не става работа. Бапутката майчина, бе, че поиграе малко хардстрон, бе. Да се успокоя. Я кажи малко, я кажи малко. Буракай, буракай. Буракай, буракай. О, чакай малко само да се изправя. Буракай, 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 буракай. Ту-ту-ру-ту-ру. Ще го пусна това в колата към село, аз ти казвам да те изпържам. Брат, аз пускам музика, съм само. Не си познал. Не, аутсайд, аутсайд. Пускам ти буракай.
Батлнет. Батлнет. Време е за хъса стоун. Ей, никой няма влезне днеска в този чат. Много тъп стрим. Надявах се да влезне някой крас и мраз и нещо. Толкова време не сме ги чували. Да, Бог, йелоу. Don't peek, don't peek. Just play time for the bomb. И сега разбира се и тя ще има апдейт. Не, не, на нас наистина днеска. Найс. Nice. То стрим не му върви днеска, гайс. Феверит барс. Наркосика ще се научим да играем StarCraft, брат. Дота 2. Благодаря ти. Брат, тях ти го каз, не знам, харесвам се сещу, лигата, някакъв по бейсик игри може би. Брат, не бъди бейсик, бе. Сам каза земката, брат, супер бейсик е. В някои неща изобщо не съм бейсик, например на камката ти грите, брат, знаеш колко игри са ми стани, ти даже не има кипът. Брат, спокойно и Тенчев правиш скучен секс, ма му харесва вече другия. Това е нещо много различно, брат. Същото, брат, много ти различно. Просто не пробваш. И той ти, ако не... сравняваш секса с видеоигра, брат, ти си... Пирал съм тя вред, брат, не са. Тенчев, днеска само му говоря за тия дишания дед права след тренировка и... Викам, брат, да, знам, звучи много наркомански. Той вика, да, аз тъм на ум си мислих. То вече съвсем е изпляскал, вика, трябва да се намери приятелка. Вече съм... Луд. Мислят ме и за луд. Може ли да играя вече? Ще ме пустиш ли да играя? Майка ти, бал. Purple, are you coming? Are you coming? Ram, right. Yeah. Фактически изведнъж почна да тегли с кикабайти, разбира се. С кика. То не е ли килобайт? Кикабайт. Кикабайт. С кикамбайта, брат. Кикамбайта. Трябваше да отидем утре на село, брат. Знаеш що? Защото няма мога да направим дворазова тренировка. За жалост. Не, реално ще можем, просто ще е малко по-изпържено, защото... Ако отим събота да каем до към 11, ако сме на село, да избичим час и половина, да отим да тренираме, след това, след тренировката да избичим и вечерта пак да тренираме. И да умрем. И после сутринта пак. За жалост вечерта няма да е, защото трябва да пътуваме. Пича, го стрелям и не умирам! Мале ти, как ма стряскаш. Както е мега тихо маняка майна. И изведнъж ти какво каза? Пити му дискотека. Мушите ми... Чоготека стават, брат. Найс, бро, найс. Аре, майна, той 1% го сваля по-бавно от... Лека и пръсна, баба ми ходиш по-бързо, майна, тя беше с костена протеза, бе. You are insane, bro.
Вие го още са тук. Моля, ще се побъркам. Ом... Лед. Тими Търнър. Още малко. Айде, най-после. Now playable. Тъмън влезна и човек. Снус, музика и хардстоун, само да няма музика. И хардстоуна, добре, оправя се. These cards have been changed, аре, не ми пука. Ten years anniversary. Трябва да изигра 10 игри ли, майляк. Пак нов експанжен, майна. Само в тази игра през един месец има нови експанжени и не се ебавам. Аз няма успея да взема оръжие, много към не успея да взема оръжие и пак трябва да дам пари. Гайс, майка му да ява. Всеки... This card you can use in standard change each other. Брат... Всеки път, като влезам в Hearthstone, е нов експанжен. Тоест, аз влизам през много време, да, ама... Абе, само путките играят, всичко останало, освен Wild, аре, бече си майката. Wild, всичко е Wild, бе, да живее Wild, бе. Аз върнах най... Не дей да бъл критичен с моят проблемата на същото. Choose your free deck now. Добре. They're outside. Здравей, на единият човек в чата. Как си? Става ли ти? Излезна. Да. Упер. Няма да ги отпесвам. Аз имам... Два пака. Дай ги отворим. Лед се ръча рамка. А, това са тия с 50-те карти. Още една легендарна. Лед се ръча рамка. Самодорнов Ич. Дормунд. Бати, чак мила, каква е играла от толкова карти. Мега якото. Еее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 ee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 e
И с те лан тапки, бе. Бати гейския скин, майна, дори не го искаме, така.
Дай ти цъкни малко харчтонец. Чай ти го пробваме тоя нов дек, дед ми даде. Да видим става ли или не ми става. Ще ми стане ли или няма да ми стане. Опа, наркосче. Няма шанс. Да ми стане ли? Не, бе, тъпата игра. О. Еее, какво е това, бе? Стига, бе, човек, как винаги мен ме лепат каските, бе? Deal 3 damage, shuffle to random. О, брат, мисля, че цъкаш ческа цял, защото Алекс идва, брат. Трябва да се съберем цял. О, умрете, брат. Аре, брат, ще стана смяк цял. А къв смяк ще става, брат? Виж, правите кил, аз ще стоиш ме убивате, ще я досвам, брат. За кой да играе? Вие да ми се смеете по-скоро. Вие да ми се смеете по-скоро. Я ще ми го мяме. Никой няма да се смее, брат. Аз съм слаб колкото по тебе почти. Кво? Ти лут ли си, бе? А какво лут ли си, бе, брат? Като влезе да играе игра с Алекс, при нас, знаеш колко малко килга правя. Сам беше видял сторито на Алекс. Това е преди една седмица. За една седмица човек се променя. За една седмица направил тази игра. Е, готово ми влизна в чата, дори ми пише. Няма, няма, ще играеш. Що не ми го плъпте? Брат, ма мен не ми харесва всеки рунд да ме убила. Тази цяла игра съм направил от 0 до 8 кила и само ме боли главата. Аз не мога да извърша никакво действие в тази игра. Аз само излизам и ма хедшотът, разбираш? Е, няма предния рунд. Чивото си предната игра, като цяло беше направил някой стабилни рунд, даже един рунд беше взел MVP, брат. Да, брат, единия, брат. Ама все пак. Съм... Аз един някой... И аз мал... Брат, е... Като цяло хребет е лайсък, ще игра да виж, аз, че аз не съм толкова добър. Даже Алекс мога, че го потвърди, брат. Съм трагедия, брат. Това не е само добър, аз съм трагедия, брат. Това аз как трябва да призува? Кост One less each mina. Ооо, това е щупено, това накрая ще ставим без пари. Брат, просто виж съм като напече полицая в Дискорда и се успокоя, съм само. Спокоя и сега ги убиваш и като сме четирима, брат, по-еляк. Кой ще е четвъртия? Филип. Ага. Ай, еляк. Оф, защо на картия? Ну, майката. Добре, стрима продължава днес. Ще изиграя една игра. Ако не ми хареса, съм вибал майката и си лягам. Легнеш верно, като цял си... Гей-гейски, брат, смисъл. И що съм гей-гейски? Не сайт, не сайт. Що си лягаш, смисъл. Няма да си лягаш. Те са гей-гейски. Ай, на моно. Хе, ее. Искам, че имам пистолет, брат? Алекс, утре ще излизаме ли навън? Не знам, утре има спаренги в залата. Направо ще има цак, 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 цак. Само да бъдем обият много. Ние не моля да дойдем да так гледаме. Не знам дали, не знам. Няма някакъв джамп, през който мога да надничам просто.
Мисля, че има джамп там, да. Ай, лех. Утре на Алекс плъпвам към Стамбола, брат, не знам с друго. Ма то пък ти пък си докъсна на работа, теба и тебе. Аз чуда с кое да излезна по-рано. Тепката, брат, той винаги е... Но писах му и той не знае дали ще излезе по-рано. То отиявка. Видяма колко съм добър и избяга. Право... Swift ли, Swift ли? Или цъкай, или умирай. Много се надявам от следването да също така пуска. То утре май дори е по-топло. Оооо, мръсният топ. Ай, май, не съм сигурен сега. Идеи. Чай да видя. Също така. Ми, пак го дадат също. Много мръсният топ, не си. Взем си късти гащики и късто ръка, че направиш късъл като дателът ти. Много добре. Еба, майка ти да еба. То как му е такъв педерас? Да се хилва така, аре, яш ми хуя. Нещо друго не мога да ти направя, не мога. Дърпам да си доработя и с 11:20 съм на компа. Добре. Ой, лак. То дек за сега кеф. То за каквото ден ми връща бахти чупения миньон в ръката, ама я му и ще го убие просто. То олигофрена. Ще са маняка, майна. Виж го колко е тъп. Гладна мечка хорони играе. Бил съм се напил. А сега пък бил съм напил. А сега пък бил съм се напил. Чакай, коя беше тази карта, бе? Шшш, тази карта имам... А, той се рендърна. Бах ти слабака. То развя белия флаг. Ай, ще цъкам с това декче. Стои декче, ще цъкаме. Тепа нашите към така почнаха да печелят сега на стрим, какво ще тренира на мога да взема това цена си си имам. Кво сгориш само е вот? Обичам ме, брат, приятел ме. Мъж. Джина.
Salih, Quixis, Gina. Сега, the next time... Фърляме те в боя. Ойде, Frostmourne. Искам с някой да си говоря сладкодумно в чатът. Ако обичаш ти, един зрителю, напиши ми, че съм гей и да започнем меденият ни разговор, в който двамата ще кръстосаме шпаги, и ще изкараме този стрим от долината на смъртта. Motherfucking. Терорист, техникъл, тайм аут. Да ми го не цепват от дед. Това е, между другото, знаеш, че Барат, откакто сам си плаща нета, много се чувствам. Откакто какво си плащаш сам? Нета. Много се чувствам, брат. Гангстер ли си? Преди... Не, не, брат. Пани заради друго, защото преди време нета, в... като вляза в CS, имах около 70, 80, 90, 100 пинг, нали нещо такова. В момента съм с 22, брат. Писал. Мерко се си чувства. Не, че нещо. Аз наистина, как и минах на едно, почна да виждам какво интернет, брат, наистина. Ти какво съобщение ми написаха тук, що, брат? О, как го пишеш това, бе? Виж едно изказване за Бушидо. Направо се бях съсипала да ходя в циганията и пошлостта. Пошлост, не знаеш какво е това? Не, аз не знам. Вече го пиши това. А, сега да ти кажа, ти като не я познаеш. Свършиха патроните, е! Ше, нарко, стига ма стряска, така е, байхуй. Ма какво това ти го пише такова транзитно? Е, не бе, аз бях написал на съобщение или тя го напиша, го написа това. Браво. Много интелигентно го написа. Чухте ли, всички дед ходите в Бушидо, ще калитарио, е. Висе. Тебе, брат, ми трябва интелигентно, момиче. Да, наистина. Да. Ама то аз не съм тръгнал нещо да правя, смисъл. А не, аз ти казвам принципно. Аз си знам къса, аз... Не, бе, аз това ще умра сам, брат, смисъл. Не, май там справа, брат, топа и то. Не, това много е тежко положението, брат. Простите хора трудно се намират. Хората. Е, ти от си е то поне знамериш прощ човек с колко умен. Оле, набих си сам демидж без да искам. Сарендървам. Не, няма. Брат, нашия отбор тъмън сега реши да печели, като те са един от преди победата. Истерал си. Мъж. И аз съм ги накълвал, мъжки съм ги накълвал. То меч му се сипа. Брат, знаеш колко ме мерят за кола нашия тъй в гръб, брат, да му влезна с ножен, с пътя са тъп такъв. Направи го. Ще му паднат.
Да, се извикам много силно. Come on, Ray! Are you Ray from Star Wars, motherfucker? Where is Princess Leia? А така, а така, вземи му демиджа, е. Изпи му кръвта, е. Уби го, е. Чукай! Bro, I have scope! Supply. То маляка много ме изпържи. Искам да го много мраза мейджове. Това са най-малките пишки майна, наистина. Първо от тези град Цеса. Какво беше казал? Гледай го, бе! Комплекс на малката пишка ли? Какво беше казал? Комплекс. Смолдик енерджи, брат. Чайто се обърках и аз. Мадафакер. Аре, активирай то секретния. Кой да, на кой да му го дам, бе? И на то, бе. Майка шеба. Оре, изяж го, бе. 8 демич ти набих, бе. Калитар смотан. Мале е много ма пържи тия мейдж, бе. Гей го, бе. Пак ги вика, бе. Орландо Бум, дебай педераса. Мале е много псувам, човек. Трябва спра да псувам. Много добре. Гей го, айде, пак секрет. То само секрети фърля от тоде, де бай болния. Много ма изпържи. Ай, well played, ще ти дам, защото съм джентълмен, педерас. Защото съм вика джентълмен. Дърпай, бе. Христо Митев, type in chat. То още първия рунд ще ме прибие.
брат в Тему или Тему или как се произнася, не знам. Има някакви визитки, брат. Да оставяш на някой Hey, you suck at parking. Дали? Да, брат, ти представяш. Хирати. Така да кара да става още повече. Да, те на Space-а му бяха оставили такова Eco-Metal Engineering за скрапмена. Eco-Metal Engineering. Много да пака. Добре. Стига толкова стриминг. Днеска нещо стриминга не върви. Пожелавам ви лека вечер, ако някой гледа все пак на запис този стрим. Аз бях Митев, малката пишка. Очаквайте ми новите клипчета много скоро време. Лека и спокойна, прекрасна, изпълнена с топли и мокри сънища вечер. И дано да не се спънете, докато се опитвате да си легнете в леглото и да си ударите главата в ръба на спалнята. Това беше от мен за тази вечер на Стерео.